Хейтерите биха казали, че е фотошоп, обаче не е. Хайде да ви разведа в поредната направена от нас гобяема къща. Къщата е малко над 80 квадрата, като още с влизането можем да си представим как жена ви ще ви готви любимите ви естия, просторната кухня, а вие ще пиете бира опънат на дивана, брънкайки, кога ще е готова вечерята. Гладен съм. Но все пак, ако това не е достатъчно, нека ви покажа и туалетната. Идеалното място за вашето мъжко убежище. Къщата разполага и с две спални, като се скарате с жена ви да не спите на дивана, а свободно да се преместите в другата спалня. А най-важното, за да не се карате с нея всеки път, когато се прибере с нови модни покупки и да ни я питате, пак се купи нов чиф обувки или нова чанта, сме оставили малко помещение и за нея, където да се крие от вас и новите находки. За повече информация може да се свържете и с нас на посочения телефон. Ние сме производители с гобяеми къщи. Вашият мечтан дом е в нашите ръце. Повече за характеристиката на къщата може да разгледате в описанието.